някаква информация. Аз имам обикновено на Clash Royale. Зависи ако ми я купят. И на това ще снимам. Ще направя малък чест опенинг на всичките тези честове и на клан честа. И този дек е доста добър. Използвам него. Елит Барбариани на 7 левел. Да, знам, че са нърфнати Елит Барбарианите, но какво се прави? Така. Това ще е от мен. Искам да ми предложите някой ваш добър дек или някой челендж да направя. И това. Така, на това ще снимам. Обикновено. Ще направя, както казах, чисто опенинг. Не ми предлагайте в кой ваш клан да влезна, защото аз имам мой клан. Името е малко тъпо, но аз влезнал само единствено в него, защото много се фарми за клан честа. И така. Пендора 27.